déjame mamá, como te gusta a ti. Овъртинкването бавно ни убива. Овъртинкването бавно убива младия човек в нас, или по-скоро детето в нас. Може би ако си на 50, младия човек в тебе, но говорим за мен, примерно детето в мене. Дали нещо е супер рационално, дали нещо е точно както трябва. Имам чувство, че хората точно на моята възраст мислим постоянно, че сме много по-умни, отколкото сме, че винаги трябва да взимаме рационалното решение. Докато в един момент нерационалното решение е рационалното решение. Ако искаш да си просто събуден. Например, в момента съм в Барселона, в момента е лято, но когато е есен, зима, пролет, аз ходя на университет и се прибирам по една и съща пътека, познавам всяка едно камъче на тази пътека, познавам Иван камъчето, Мария червея, познавам джанковото дърво, познавам всяка джанка на него, познавам всяка джанка, която е паднала и е умряла и ходих на погребението. Мисля, аз съм толкова привързан към тази пътека, все едно ми е част от семейството. Понякога просто решавам да изневера. Понякога решавам да намеря различна пътечка през най-тъпото място на света, просто за да стоя буден, да не съм като окей, сега хора, през тази пътека за 100 055 път няма да запомня нищо и ще е поредният ден, който го живея чисто по навик и ще бъде, нали, автопилот. Затова просто си казвам, окей, ще взема някоя различна пътека, малко ще се събуда. Това е като студена вода в очите, имам чувство. Испания се чувства както би предположил, че Испания ще се чувства. Но всеки ъгъл, с който може да се завърта китката, казва е супер испански. Вижте тези бледи, бежеви, оранжеви сгради. Между другото, един тук паркинг с листа. Е случайна палма ето тук. Просто буквално така се представих да бъде Испания, тя е точно така. Ей, тук. Са хубав гараж, някакви хора да живеят вътре и листа. Те просто знаят, да, това е Испания, ние сме готини, имаме листа и природа навсякъде. Това е най-испански кадър на света. Да се прибереш по различен начин, наистина те държи съзнателен. Особено когато си млад. Защото когато си млад, според мен трябва да избягваш времето, в което си на автопилот възможно най-много. Защото е така, гори. Просто гори като форверка. И в края умираш ли. И цяло това овъртинкване. Дали тази пътека е толкова рационална, защото ако мина по нея ще се забавя повече, а когато се прибера по-рано ще имам време да свърша повече неща. Но това идва за цената на това си пресен, на това мозъкът ти да е малко по-приспособен да излиза от навик, което е невероятно. Просто да излизаш от навик според мен би трябвало да е начина, по който излизаш от зависимости, нали? Защото зависимости са навик. Ти си свикнал, всеки ден си отваряш телефона в еди колко си часа и си проверяваш Инстаграма всеки... Чакай 20 минути, но реалистично казвам всеки 2 минути на хора на моята възраст. И ако просто свикнеш като принцип в живота си да излизаш от навик от време на време, според мен би било по-лесно като цяло да излизаш от навик във всяко едно нещо от живота ти. И понякога просто е хубав принцип да си кажеш това ми разнообрази много видеото. Хубаво е, че не е като последните 7 минути, в които просто я гледам камерата. Много съм щастлив. Буден съм, хора. Защото си създавам навика да излизам извън навик, ако това има логика. Създавам си навика да мога да се боря срещу това, което съм си програмирал сам в мозъка като правилното и рационалното. Хората се обличат много семпо. Хората се обличат като сградите си. Испанците изглеждат точно като испанци. Не такива кафени очи, кръгли, големи. Но момичетата очите са като кафени зърна. Когато гледам филм, на мен ми е интересно да видя как този герой се успява и е, нали, герой на всички, и как се проваля, и как не му се получава, и как се излага, и как прави някаква шега, на която никой не се смее, или как прави шега, на която всеки се смее. Просто някакси дава цвят на цялото предаване, дава човечност и дава му същност, дава му по-запълнено усещане. Имам чувство, че ние опитваме да бягаме от това в животите ни. Поне лично аз забелязвам, че не искам да се проваля, не искам да се изложа. Когато реша, окей, ще направя нещо, което най-вероятно ще ги накара да ме гледат с такова странно лице. Наистина хора ще си кажат, добре, че не съм толкова печага, съжалявам майка му, съжалявам баща му, съжалявам бащата му съпруга, съжалявам тревата, на която стъпва, съжалявам Мария червея, че го познава. Или всеки ще се разсмее. Наистина това са рисковете, да искаш да живееш във филм, да живееш живот на пъстрота, на някакви супер мини рискове за своето достоинство. Защото в един момент, според мен, е по-окей да се изложиш, отколкото да не направиш нищо, отколкото просто да си флегматичен и си живееш в ето тази права линия на продължението на времето. Понякога по-добре си просто линията някакси се изкриви, линията да стане малко по-интересна, че ти да помниш живота си. Знака е супер оранжев. В смисъл не червен. Има графит. И вижте флаг. Това е супер испанско. Защо всичко в Испания е толкова испанско? А реално дори ако гледам в перспективата на рационалност и така нататък, понякога да правиш мини нерационални действия на пръв поглед
е по-рационалното, защото ти вадиш някакви данни от живота, ще видиш как хората реагират, ще станеш по-социално и емоционално интелигентен. И като цяло наистина ти помага цялото това нещо. Отколкото да си мислиш, че вече го знаеш всичко, знаеш всеки как ще реагира на действията ти, знаеш точно какво ще стане, като си направиш YouTube канал и хората в училище го разберат. Познавам едно момче, което ми каза, мен ме страх да си покажа лицето в YouTube канала, защото те ще реагират така. Откъде знаеш, че ще реагират така? Откъде знаеш, че това е лошо? Откъде решаваш, че имаш този авторитет? И разбирам, наистина хората около нашата възраст са доста безопасно опитват да живеят. Наистина опитват да сложат мярка, защото мислят, че са много умни. Има един комплекс, в който, когато научим нова информация, която е супер логична, наистина вярваме, че сме гениални, че на нас ни е хрумнало или че е 100% вярна. Но когато се замислиш, повечето неща, които са станали невероятни, са от нерационализъм. Всички високи сгради, които виждаме, като се построява въткова и се каже няма как се построи по-голяма и се построи по-голяма. Понякога хората наистина не знаем отговора, така че ние сами да си режем крилата е глупаво според мен. И не се осъзнаваме как го правим, но го правим. И всички тези предразсъдъци, които ние имаме към света и към хората, начинът по който те ще дадат своя отзвук и се усмихнат или ще те наплюят, когато направиш или какво си. Това е като бариера, която нашия интелект създава, за да ни скрие от потенциална опасност. Но това не е истина. Тази бариера не е истина. Тя е крехка, тя наистина може да се щупи с един пръст. Идеята е да я щупим с този пръст. Идеята е, понеже според мен е трудно да не я създаваме. Според мен винаги ще има някакви очаквания всеки как ще реагира. Просто от време на време да я правим малко, да я пукаме буквално с пръст. Да си кажа, окей, ще кажа на този човек, изглеждаш много готино, ще видя как ще реагира. Това е някакво микродействие, няма да го мисля твърде много. Тази пътека наистина е малко по-дълга, може да се измъра по средата на пътеката, ама знаеш какво, нека не го премислям, нека просто направя дупка в тази бариера. И е продуктивно, защото в края си направил толкова дупки в тази бариера, която ти прикриваше слънцето, че сега можеш да видиш слънцето и дървото и реката и да имаш някаква база данни за истинския свят, който е извън тази бариера на предразсъдъка, който имаме към света. Сега се мотивирах сега ще да кажа на някой, че не знам, че Банския му е як, което това ще е леко странно, просто съм до басейн и гледах дете. Но да, Банския му на детето е як, с някаква кола е. Да, аз искам същия, аз им с тигри. Улиците са напукани по типично испански начин. Вижте колко са широки, вижте дърветата. Вижте колко много небе има. Толкова небе в Люлин никога няма. Някакви джепчи сигурно са го откраднали. В смисъл на люлинското небе буквално има графити, на които изличам хуй. Това е на люлинското небе. Испанското небе е перфектно синьо. Това синьо го няма в Люлин. Люлин синьото е кафяво. Когато видиш някой, който наистина е добре облечен, ти направи впечатление, просто не го овъртинквай, не мисли много за малките неща. Просто кажи, изглеждаш много готино. И това малко действие ти да поемеш този мини риск, дали човек ще те отреже и ще ти каже, просто ще те погледне странно или ще каже благодаря. То реално няма ти каже нещо друго, освен благодаря, защото ти реално правиш комплимент. Но може да му е некомфортно. Но само принципът, че ти си направил нещо, което ти е леко некомфортно, те изгражда като човек, който е готов да прави такива неща на по-голям мащаб. И аз съм присъствал един от тези хора, защото винаги съм бил леко по-срамежлив и последно време опитвам да правя такива микро рискове. Примерно, казах на рецепционистката тук, че произношението на английски е прекрасно, защото просто беше много добро. И знам, че това реално не е голям риск, обаче за мен е леко риск, защото така съм израснал, така съм свикнал. И реално беше много приятно и тя наистина се зарадва. Просто ми хареса как можеше да не й каже нищо, но аз казах нещо. И винаги нещо е по-добре от нищо. Никога няма да сипа нечий ден, когато съм в самолет и опитам да пляскам и никой не вземе да пляска. Обаче, ако почна да пляскат, става ми готино и на тях им става готино. И когато направя комплимент на някакъв човек, който примерно говори добре английски, като тази рецепционерка, ако ми отговори негативно, няма да си сипа деня. Но ако ми отговори позитивно, мога дори да й направя деня много по-хубав. Малките неща не трябва да се овъртинкват. Просто нека правим такива глупости. Нека държим филма интересен. Да бъдат като забавните моменти във филм, които ти дават такива миниатюрни усмивки или да направиш с носа си. После като се върнеш и те питат как беше филма, ти ще кажеш, беше много забавен или беше много приятен или беше много интересен. Защото мозъкът ти помни тези малки усмивки, тези малки въздишки, тези малки очудвания. Човек, дори думите са им супер испански. Дори начин по който се затваря то... Добре, сега, прекалено вече.
Сак, това не е най-испанския шит. Баща ми не е най-големия фен на това да яде различна храна. Той обича това, което обича. Казва си, окей, аз искам да си ям вечерята, да ми е приятно, не искам да експериментирам. И от тази гледна точка го разбирам. Понякога наистина и аз искам да си ям нещо вкусно и да не разнообразявам. Но човек не може цял живот. Когато откажеш различна храна, примерно те предлагат, защо в този ресторант не хапнем октопод или каквото и да е. Значи, може да е невероятно вкусно или пък да не ти хареса. Може пък да е хубаво или пък да не ти хареса. Но винаги лошата част е да не ти хареса. Защото ако не ти хареса на едно хапване, го оставяш. Ако е отвратително на едно хапване, го оставяш. Но ако е невероятно, ти ще го издеш цялото. Ако е леко хубаво, ти пак ще го издеш цялото. Така че ти единствено губиш, когато не пробваш нови неща. Защото негативното е много по-малко от позитивното. И наистина, добре хубаво, толкова пот може да го глътна, да се задава, да умра, да няма повече мене, някой да ме замени. Само изпускаме това да имаме някакви подправки на живота, да имаме горчив вкус в живота си, да имаме кисел вкус в живота си, защото всичко трябва да е сладко. Представете си, че продължителността на живота е една синя линия. Защо по тази синя линия не сложим и жълто, и малко зелено, и това не се прелее в розово, в пак синьо. Това не е LGBT пропаганда, просто опитам да обясня, че разнообразието в малките неща е това, което ти дава този лют вкус в устата и наистина те събуждат, те отварят и някакси отпушат и се всички уши с някакъв Взех си тази шапка, на която пише България, която туристите, особено тия азиаците, обичат да носят. О, България! И реших да я взема и да я нося в България. Макар че в момента съм в Испания, за да си знаят мястото всички тия испанци. И ми е много готино, че някакси разнообразих стила си, защото окей, мога да си нося винаги черните тениски и кафявите панталони и някаква риза и така нататък. И неща, които са горе-долу противоположно на това да носиш супер комерциална червена, светло-червена шапка с знамето на България, тук формата на България и какво ли не. Но просто отново нещо, което те кара да излезеш извън не комфорта, но да излезеш извън навика. Аз се обличам по този начин. Демек, това са дрехите, които трябва да нося. Ами всъщност не, трябва да излезем от тази рамка, която си слагаме. Това е пътеката, по която се прибирам всеки ден. Предполагам, това е пътеката. Не, пътеката може да е всяка пътека. Ставаме роби на собствените си навици. Непознатите са просто непознати и се разминавам с тях, а пътеката, по която се прибирам, е пътеката, по която се прибирам. Има различни пътеки. Може да взаимодействаш с непознатите по по-различен начин, освен да се разминеш с тях. Трябва просто да виждаме някаква безкрайна възможност в абсолютно всичко и да не взимаме нещата като едноаспектни. И затова майната му си промени пътеката, по която се прибираш понякога. Купи си нещо, което по принцип не би си купил. Ако пиеш Кока-Кола, си купи Лава Бер. Просто, брат, бъди буден. Купи си шапка на България, ако се обличаш като някакъв сноб. А ако се обличаш като някакъв простак, си купи, я знам, някакви много хубави антиранти, брат. Не трябва нашето изкуствено създадено тесногръдие да ни лишава от това да иновираме. И това да иновираме себе си и начинът, с който подхождаме към всичко в света. И думите включително, защото няма дума като иновирам. Виж само какво чисто и перфектно място в Испания. Какви сгради, какви поляни, какви беседки, какви дървета. Направо прекрасно. Нека сложа камерата на тия лайна. Моето заключение за себе си е, че спонтанните действия наистина държат детето в мене живо. Държи това мое любопитство будно и убива чувството ми за всезнайство и чувството ми за предразсъдък към света. Давам шанс на света, може би ще ме изненада, може би храната ще е много вкусна, може би жената, на която ще направя комплимент, ще ми отвърне прекрасно. Просто е по-хубаво да направиш нещо, отколкото да не направиш нищо. Пред различни неща и затова ще спра това видео с пръдня.